и грижовни в си, помнят, че най-главното са хората и те раждат нашите успехи. Какво пожелание бихте отправили към работещите хора в България? Да не хленчим, да работим. Бихте ли казали какви дейности се извършват в дружеството? Дружеството, в което работи Тихтруд ЕООД Стара Загора, има 3 вид основни дейности, като основната дейност е шивашката дейност, която се състои от короялна и шивашки цех от 3 бригади. Другата по-голяма дейност в дружеството е строителното бояжийство. Имаме 2 бригади на комплексите Марица Изток. Едната е на ТЕЦ Марица Изток 2, а втората бригада е на Енел Operations България. Бригадите там работят повече от 20 години и основно това, което работят, е бояжийската дейност. Какъв е състава и как работи Комитета по условия на труд в Тихтруд ЕООД? Комитета по условия на труд е от 6 човека, 3 представители на ръководството и 3 представители на работниците. В комитета на представителите на ръководството влиза управителя, инспектора по безопасност и здраве при работа и управителя на службата по трудова медицина. От представителите на работниците имаме представителите на строителните бояжи, на цех шивалня и на синдикатите. Уважаема госпожо Енчева, според вас необходим ли е Комитета по условия на труд? Да, според мен е необходимо да има, защото то помага за нашето здраве, по-добри условия, да създадем в пред нашето предприятие. Според вас, кое е необходимо? Какво е необходимо, за да работи той резултатно, за да има ефект от неговата дейност? Това е как да ви кажа, контактно с управителния съвет или контакт, да имаме единство. Просто по този начин ние ще вървим напред, да създаваме по-добри условия на труд. Какво бихте пожелали на всички работещи в България? Моите пожелания да работят в по-добри условия, да имаме за труд, да няма повече, да няма много болни, да няма увреждания и да има все повече, да се отпущат суми за такива проекти, като подобряване на условията на труд в предприятието. На Струк Шкода няма обратен ход на
движението, на основното движение на супорта. Ще провериш в L-таблото дали има сигнал от управляващата кнопка, дали има напрежение в бобината на контактора за обратен ход, като ще се използват всички нужни предпазни мерки. Ще се работи под напрежение, за да може да се провери за наличие на напрежение, внимателно с заострено внимание към тоководещите части и манипулациите в тях. При възникналата злополука по работа в L-табло на Струк Шкода може да се каже следното. При установяване наличие на напрежение върху бобина на контактор, поради самата конструктивна особеност на контактора, който си е оригинален заводски, силовата част се намира пред оперативната част на бобината и при опит за замерване на напрежението върху оперативната част става късо съединение в силовата част и възниква волтова дъга. Тук трябва да се спомене специфичното наличие на фин чугунен прах, който идва от обработката на изделията, които са в цеха. В последствие беше направен този анализ и самите контактори бяха подменени с други стандартни, при които силовата част се намира зад оперативната част, за да може по-лесно да се манипулира и да се установяват неизправности по тях. Смятам, че наистина все още има недостатъчно разбиране от страна на хората и като работодатели, и като работници по отношение статута и дейността на службите по трудова медицина. С така дългогодишния опит мога съвсем смело да заявя, че неразбирането идва може би от самата формулировка като заглавие служба по трудова медицина. В един момент хората като чуят медицина и започват да си мислят за лечебно заведение, за профилактичен преглед, за някакъв преглед, за решаване на здравословния им проблем, но вече конкретен здравословен проблем. От друга страна, непознаването може би на нормативната база от страна на работодателите също не позволяват те да осъзнаят какво точно е една служба по трудова медицина. Най-кратко формулирано, тъй като наредбата е доста широка, закона, знаете, доста обемни, с много други нормативни документи има за службите по трудова медицина, но най-кратко, което лично аз мога да формулирам, това е службата по трудова медицина е един консултант на работодателя по отношение на неговата дейност, всякаква дейност, която е свързана с здравословни и безопасни условия на труд.
Конкурсът за перфектност по безопасност и здраве при работа се провежда за трета поредна година и основните му цели са: първо, да популяризира разпоредбите на националното, което ще рече европейското законодателство за осигуряване на здравословни и безопасни условия на труд. Второ, да популяризира добрите практики по безопасност и здраве при работа. И трето, да популяризира правата, задълженията и отговорностите на участниците в трудовия процес. Тази година награждаването на победителите в конкурса е включено в тържественото честване на Европейската седмица за безопасност и здраве при работа в България, което ще се проведе на 11 ноември 2008 година в София.